Днес ще играем на Познай логото. Останете до края на това видео, за да видите дали познахме всички лога. Не забравяйте да запалите лайк бутона, както и subscribe бутона с камбанката, а сега продължавайте напред. В момента ни пусна в мапа и трябва да почваме да ги познаваме. Добре, първото е ясно, това е на Apple логото. Така, what? Това... не, това трябва да е това, би трябвало. Нали? На Бразилия флага. Доста са еднакви и двата флага. То трябва да е. Да, ето. Добре, тук първите са ясни. На капката. Човек, аз не изпомням капката, ма го знам, да. То ти явно го използваш, или как? Ами това също. Каква е разликата, бе, брат? Погледни. В смисъл, виж как са... Да. Видях, забелязах. Така, Dragon Ball. Аз не гледам анимета вече много, така че не знам какво ще е, но... Хайде да кажем и това. Добре, нацелих го. За сега не знам как не сме умрели, така, Doritos. Това човек си нямам никаква идея какво е. Ти знаеш ли го? Предположих, мисля, че е то срещал съм. Не знам какво е, Epic Games е ясно. Тук, кое може да е според тебе? Това е от Poppy Playtime според мен, Grimace Birthday. Нямам никакво понятие, ама подозирам, че ще бъде това. Добре, айде. Hot Wheels, естествено, Ikea, така, на Япония. Не съм толкова необразован, така тук си нямам никаква идея, човек. Аз нямам представа, дали ще е червеното? Човек, аре червеното. Добре, нещо мапа ли е бъгнат или? Тук е това. Тук е това. Според мен тук е лого. Да, май е лого, да. Майче е лого. Липтън, добре. What? Не, то е, не. Как го, човек? Сега да те изчакам ли? Не, аз съм тук, споко. Луи Витон, братле, тук е газарската схема. Оп, Марс. Не. Чакай, бе, аз се обърках, бе, човек. То верно, че е това. Майнкрафт си има човек, който мога го сгреши въобще. Не мисля. Точно така, Наруто, Майко Наса, аз ги спидръмвам, бе, човек, гледай. Просто гледай за какво стана на въпрос. Пакмен, правим, той трябва да е напитката, предполагам. Няма какво друго да е. Да. Като цяло. Оп, Red Bull. Rocket League, стой сега. И двете ми се строят много познати. Човек и на мен, ама те са еднакви на практика. Да. Не са ли еднакви? Въпросът е дали емблемата е отляво или отдясно. Верно е. Човек, аз добре. Нямам и на идея кое е. Кое ти изгледа по-логично? Сякаш това с сърцето, дето прилича на сърце, сякаш, ама по другото прилича на планина. Да, мяра е това. Да, е това е. Това го знам, да и това трябва да е. Това е Shell, естествено. Snapchat. Sonic, човек. На Sonic си нямам и на представа какво може да е. В смисъл, това е буквално еднакво, ако... Може би косата. Добре, явно не е това. Аз Sonic не гледам, така че логично да не го знам. Така че да. Spotify, човек. Това трябва да е, да. Sprite, така. Супермен, братле. Не. То ли бе? Ще да го сгрешиш ли, бе, човек? Това колко прилича на Starbucks. Кое бе, я? Това е... Supreme. Да, то реално така е направо. Това прилича на Lamborghini и не знам какво е. На смисъл не знам кой трябва да е. Това е нещо американско. Добре, тук сега. Валише? What? И двете ми се струват много познати, човек. Човек, защо V-Bucks се е направен? Добре, няма коментирам. Той си едно от картон, в смисъл погледни го. Да. Вево. Това беше някаква... Какво беше за музика нещо? Да. Victory Royale, Walmart. Добре, тук за сега е лесно. Още ми е лесно. Чак да побъркам. Много лесно, човек. Направо. Не знам. WhatsApp, Easy, Guinness рекорди. Гледай, аз даже не ги гледам, човек. Бам! Ето, Лео 2. Като Супер Марио така. Да влием в дупката. Тук има сега някакви кактуси. Аз съм моля да го читна, бе. На практика. Не мога. Направили си го като хората. Adidas трябва да е това. Airbnb. Познато ми е това и пак за музика, човек. Не е за музика, това беше на сета. Какво е? Няма се сетя, не знам. За музика беше, бе, Airbnb. Airbnb в принцип е една функция там, където да летиш, пакетна цена да летиш с самолети. Бе, не знаех. Добре, тук видях каква е разликата. BBC. Разликата между двете. Ръцете, да. Виж, BBC, тук това всеки го знае, това е американска телевизия, която няма в България, биткоин. Това, не знам, Крокс. Е това. Това е по-логичното, да имам. Данон, Dior. Каква е разликата? Да.
Видях. Ни Испания. Fall Guys. FedEx. Нямаше ли някаква фирма Redex? Не FedEx. А това трябва да е FIFA играта, нали? Или не знам какво е. Играта. Не е играта. То FIFA има, да, и на живо. То не е играта само. Така, Firefox. Добре, това е много старо лого на Fortnite, беше и това. Добре, спомням си. Лаче, отзади виждам как е лилаво между другото. Защо тук е синьо, а тук е лилаво? В принцип оригиналното е лилаво, не знам защо там е синьо, никаква идея. Това трябва да е на Франция, нали? Така. Това си нямаме на идея, но давам това, добре. Хършис беше, това пак в Америка само го има. HP, това беше някакъв лаптоп, тук е никаква идея, но пак го оцелих. О, любимите ми бомбони, човек, няма как да ни оцеля. Марвел, това, Милка, Милка е това. Щях да сгреша Милка, в смисъл, добре, National Geographic. Човек, ни почти не умираме, ето. Аз не съм умрял още. Ние сме много добре, аз даже които не ги знам, пак ги гледай, пак ги такова. Опера го знаем. Орео, лесно, братле. Какво? Това е разликата. Има сянка, Не познах PayPal ли, бе, човек, стига. Това е брутално. Добре. Благодаря, че ми показа, братле. Така, Playmobil. Правим видео. Никаква идея, човек. Даваме и това. Добре, PSG. Това е ясно. На Puma трябва да... Как не е това, бе, човек? Буквално си мисля, че трябва да е отляво Пантера или какво е това на Puma? Puma, да. Roblox. Не. Това е, да. Това е иконката на Roblox и тук където е от. Това е иконката. Rockstar, я кажете на Rockstar. Не бе, с това не е ли? Май беше това, явно играта се е бъгнала. Нещо се е бъгнала играта, да. Направо с бягане, човек, какво го мислиш? Ето, оп, айде! Човек, аз с бягане ги направих. Стига. Тук сега сме в Китай, виж обстановката е някаква китайска. Да. Те Алфа Ромео, Амазон. Трябва да е това, да. Animal Crossing беше игра. Батман, това. Оп. Бентли. Добре, сега тук, разликата. Това е много минимален детайл, не знам как мога го разбереш. Според теб кое е? Да, ама кое е? Аз не знам, той е минимален. Трябва да е. Къде дали? Добре, не знам как ти явно гледаш опаковката на Баунти, не знам. Чупа, това дъвки бяха, май. Близалки. Clash of Clans. Добре, Colgate, паста за зъби. Тук си личи кой не си ми зъбите. Ти не помощ. Виж го как това Colgate има такова долу все едно е усмивка. Би следвало да е то. Ти нямаш ли Colgate? Нямаш ли паста за зъби? Че не знаеш. Беше от някакво детко, ама не помня. Даваме и това, човек. Естествено, че ще сгреша. Вече са... Мале... Трудни ли са? Вече са по 3 ли, човек? Какво става тук? Каква е разликата между трите? Човек! Не, това няма да успеем да го завършим, то някакво... И това беше от видеото. Ако ви е харесал клипа, не забравяйте да запалите лайк бутона, както и subscribe бутона с камбанката и се чуваме следващия път.